Играта става интересна. Наблизо съм. Ще издържите ли до края? Подписано е голямото село. Сякаш не знаем кой е. Време е да се обадим на информаторите ни, за да може да си планираме действията. Информаторите и анализа на данните са единодушни. Следващия му удар ще е в този район. А имаме ли снимки на хората? Това са нашите хора. Пипнем копелката. Махни се ръцете от нея. Разкарай се от тук, тя сама реши, че иска да е с мен. Няма се с мен. Нека сама да прецени с кого иска да отиде. Махнете се, разкарайте се всички. Тръгваш ли се вече? Дори не си го и помисля. Доскоро. Ако пак те видиш, ще се случи нещо лошо. Искаш ли да останем с теб? Оставете ме, моля ви се, тръгвайте си. Обади ни се, ако решиш. Ето какво разбрахме. Последните цифри са 815. И това са само хората, за които знаем. Да, а за нашия район за последния месец са 5. Време е за твърди действия. Ще уредя нещата. Вие какво? Да не сте ченгето? Не сме ченгета, бе. Искам само да питаме нещо. Ще дойдеш ли с нас? Абе, я да се разкарате от тук. Ето пак се помислим. Ами, хубаво. Ай, тръгва. Това ли се плаши? Къде е той? Това е последният ти шанс да се приличаш до Бога. Тогава по другия начин. Не мога да обещая, че няма воля. Здравей, моето момиче. Не са лоши, кажи им каквото искат, за да ни става по-трудно. Не мога. Можеш, разбира се, че можеш. Или имаш малко нужда да помислиш. Аз ще дойда след малко. Как си? Помисли ли си? Не мога да го. Ти не ми оставаш избор. Какво правиш сега? Ще трябва да ти помогна. Разкарай се от мен. Не го пипай. Няма нужда от твоята помощ, почка така да случи. Ей сега, ти, моля ти се, разкарай се. Колко? Добре, дай ми още малко време, дай ми време.
окей, няма Ще нищо. говоря. Добре. Хубаво, добре. Обещавам, добре. Окей, ще говоря. Ще говоря, значи, а? Слушаме те. Какво да кажа? Къде се срещате? Ами, обикновено на терасата, там в морската градина. А с другите как се оговарят? Не знам как се оговаря с другите. Това е всичко, което знам. Моля ви се, оставете ме. Добре, моля ви се, пуснете ме. Добре, нали казах, че ще ви помогна и ще ви сътруднича? Моля ви се. Добре, да и казах, че ще говоря, ще ви го покажа кой е. Оставете ме. Кога ще се събуди? След около 20 минути. Ще успеш ли да справиш само? Да, вие сте свободни. Ела. Къде си отивате? Добре, идваме. Какво стана? Какво ми даде? Малко успокоително. Няма нищо. Ще се оправиш. Може ли малко, наистина съм по-спокойна, ама дали може да ми развържиш ръцете, че... Не мога да ти ги развържа, но мога отпред да ги преместя. Да ги Добре, вържа. и това пак е нещо. Това сега ще забави. Това е той. Гледай ти каква е изненада. Пак се срещаме. Помниш ли какво ти казах последния път, когато се видях? Помня. И какво от това? Много се предсказва. Това не е край. Declare independence. Don't let them do that to you. Declare independence. Don't let them do that to you.